Цветкова. Какво ти пожелавам? Пожелавам ти да намеря баланса, каквото и да означава това за мене. И да пътувам, да отида на дестинации, които винаги съм мечтала, Югоизточна Азия, Африка. Общо взето приключение, това е думата, доста приключения. И да намеря любовта. Огледам се, огледам, да. Има и следваща година.